Отново топка за Моке. Удар сега е 1-0 за Берое. Голмайстор Айзак Локи в 34-та минута. Залъга забавник. Центрира там Йордан Върбанов, сложи крак на топката, но тя попадна в Колоки и не реванша. Центрира на Йордан Тодоров. Това е 1-1. Топката попадна в Христо Янев, който реализира 8-я си гол от началото на сезона и изравнява резултата в 51-та минута. Непокрит. Увлече Хазуров двама футболисти в зелени фанелки и те забравиха, че Христо Янев дебне там в опасна близост. Ударът му беше не особено силен, но много точен. Още един път повторението. Центрирането на Йордан Тодоров. Мисля, че там беше Спахиев, който трябваше да покрива Янев. И гол! 2-1 за ЦСКА. Герасим Заков само минути след като влезе в игра се извиси там. И успя да отбележи втория гол за армейците. Негодува Спарух Никодимов. Може би искаше засада. Подаване сега и 3-1. 3-1. Този път атаката беше образцова. Христо Янев с 25 метров пас към Йордан Тодоров. И отново асистенция на бургазлията. Този път към Костадин Хазуров, който решава почти всичко в този матч. Ето още един път. Този път Йордан Тодоров много добре отигра топката без подготовка. Видя непокрития Хазуров и без да я овладява и след това да я центрира, веднага я насочи с глава към младия нападател на ЦСКА. Паса на Янев също заслужава аплодисменти. Видя Тодоров непокрит отдясно, като по учебник.